За мен малко е било fake it till you make it, защото мен ме страх. Аз не знам, аз съм учила в университета маркетинг, реклама, нали, някакви такива неща. Даваха ми шанс, само че аз току-що излизах от университета. Да, много интересно. Аз не знаех как се държа. Здравейте и добре дошли в подкаст Креативен живот. Аз съм Христо, а това е подкастът на хората, които действат. Този епизод е подкрепен от MarketStar България. MarketStar е компания, световен лидер в сферата с продажби за технологични компании. През 2022 те придобиха българската Outbound и от тогава разширяват офиса си тук в София. Технологичният сектор има нужда не само от технологични хора, не само от девелопери, а и от бизнес хора. Ако ти искаш да привличаш бизнес, а не просто да попълваш екселски таблици, ако искаш да работиш в готин колектив тук в България, но със световно известни клиенти, то тази възможност е точно за теб, човече. Кандидатствай в отворените позиции на MarketStar в LinkedIn, виж линка в описанието на този подкаст и не забравяй да споменеш, че си научил за позицията от подкаст Креативен живот. MarketStar са страхотни и подкрепят този подкаст и аз много им благодаря. Този епизод е подкрепен също така и от Mad Stories. Mad Stories е моята компания, моят бизнес, който развивам от няколко години и благодарение на който този подкаст всъщност видя бял свят, защото благодарение на него успях да си позволя да го направя. В Mad Stories се занимаваме с видеопродукция и social media маркетинг. Правим всякакъв вид съдържание за социалните мрежи, TikTok, Instagram, YouTube, кратки документални информационни филми, музикални видеа с над 100 000 гледания в YouTube и така нататък. Също така разпространяваме това съдържание и пускаме реклами в Европа и в Америка вече. Дори за някои от нашите клиенти имаме дългогодишни клиенти от повече от 4 години и над 30 клиента в България за последните 5 години. Така че www.madstories.eu. Ако искате да подкрепите мен и бизнеса ми, споделете това с хора, които имат нужда от подобен тип услуги. Благодаря ви, оставям ви да слушате. В днешният епизод ви срещам с Магдалина Атанасова, която има над 15 години опит в сферата на ивент менеджмент и маркетинг. Работила е в едни от най-големите компании, които занимават с организиране на бизнес ивенти, корпоративни и медицински такива. Също така е завършила ивент менеджмент в един университет в Крит, който вече не точно съществува, но по много интересен начин. Също така е завършила курса на 7 години, който се казва от MBA, който е едно от най-яките неща. И също така, за хората, които занимават с маркетинг, това ще е много впечатляващо, е работила с 7 години по неговия проект The Carbon Almanach. Секунда показвам на хората, които гледат по ей, тая книга. И е работила реално с 7, нали, онлайн. Което е невероятно за мен е mind-blowing, дето се вика. И също така, магия е изкарала десетки, да не казвам и стотици най-различни курсове и специализации, защото това е нейна страст. И освен това е почнала да пише ревюта за част от тия неща в нейния нов passion project, който е нейния блог, etamagdalina.com се казва, ще има линкове и в подкаста говорим за това, където има вече над 500 статии написала и може би ще направи книга с тях. И общо взето, Маги има много интересен опит в сферата и сподели нейният поглед на нещата. Много се радвам, че имахме такъв опитен човек в подкаста. В момента новата е позиция. Само пак да прочета, че ми изчезна линка. Е в една много интересна организация, която се казва PCMA. Точно така, PCMA като Digital Media Editor. Това е едно много интересно списание, което излиза в Щатите и което има вече и подкаст, който Маги води вече 4-ти сезон. Супер интересно. Така че, приятели, 100% забравих нещо да спомена важно, но просто винаги получавам реквест за хора да каня в подкаста, които имат интересен маркетинг опит. Ето, Маги е един такъв човек, за който много-много не се знае в България, защото тя си работи с общо взето чужди компании и така нататък и световно известни и световни лидери в сферите и за това, нали, не се знае, но не всички са гурута, както се казва. Убеден съм, че ще се чува все повече за нея и труда й и за това е тук в подкаста също. Исках много да ви срещна с нея. Тя разказа и за това, разказа и какво е научила в Old MBA. Много интересни
неща сподели за себе си, които е разбрала, които са изключително ценни за всеки, който е тръгнал някъде нещо да прави в живота си. Пак много се развълнувах. Общото аз от този епизод много се развълнувах, хора. Та ви оставам да го слушате, да видите защо се развълнувах. И ви поощрявам и подстрекавам, както казаха някои хора, подстрекавам ви да го споделите епизода с хора, на които им е интересно, на които им е полезно, да напишете коментар, да напишете ревю в Spotify, в Apple Podcast, каквото искате напишете и да сте живи и здрави, приятно слушане. Маги, здравей, добре ушла официално в подкаста. Благодаря за поканата. Благодаря, че я прие. Чудех се как да почнем, между другото. Днес да говорим за маркетинг, скъпи приятели, вие вече сте разбрали, които ни слушате. Чурих се как да почнем, понеже това е една много любима тема на хората, които слушат. На част от хората, които слушат, много обичат да говорим за маркетинг. Имам много реквести, покани пак някой готин човек да си говори за маркетинг. Та аз те поканих още миналото лято. Да. Да. Мина време. Мина време, то беше такова някакво, ай ще го направим. И знаеш ли, искам да те питам нещо, което не знам дали е добро, но ти имаш много впечатляващ опит в маркетинга. Това са над 15 години в интересни компании, организации, образованието ти също е много интересно. Задържала си се дълго време на места, правила си неща, както и преди малко спомена някои. И в същото време си супер скромна в това отношение, нали, за работата си, както са повечето готини хора, които си обичат работата. И се чудих откъде я почна и ми беше интересно да кажеш кое те накара да влезеш в маркетинга и осъзна ли някога, че всъщност много преди това тази сфера била за теб. И се сетих да дам пример с моята първа маркетинг кампания. Аз не съм толкова профилиран в маркетинг. То е едно от трите неща, които е фундамента на моята работа. Но първото нещо, което разбрах, че е маркетинг кампания, без да знам, че е маркетинг кампания, беше 12-ти клас. Мечтата им беше да бъда диджей. Яко. Да, и станах. В още нямах 18, когато пусках в клубове музика. И идваха по 300 човека. Какво правихме? Намирах си дизайнери от училище, които могат да работят с Photoshop. Имах някаква конкретна идея в главата си за име на събитие, послание и бла-бла-бла. Карах ги да я имплементират. И с моя приятел, с който пускахме, обикаляхме училищата, разлепяхме плакати. И това, което правихме по-различно от другите, защото това беше нормално, ходихме в заведенията и ги молихме да слагаме флаерите под стъклата на масите в заведенията. И правихме Facebook събития и общувахме с някакви хора някаква мрежа, нали? И цялото това нещо е една кампания. Абсолютно. Която ние се продавахме. И правихме всичко възможно. Ако в някои от заведенията не ни дадат да раздаваме, все пак раздаваме, докато не ни изгонят. На едното го сложихме под стъклените маси и стоя месец след събитието. Даже ми беше неудобно да им кажа да го махат вече. Без да ги питаме. И никой не се беше усетил, че ние сме го направили това. Много яко. Да. Отново окупирах началото на подкаста, но исках да те питам дали ти имаш някаква подобна история и как се случиха нещата при теб, без да звучи сякаш Ева и Христо има много яка история. Да разкажеш. Какво ще разкажем сега, да. Аз даже не бих се определила толкова като човек, занимаващ се с маркетинг, така което е ли? Интересно. Да, ми някакси, да, занимавала съм се да реално последните 10 години с маркетинг communications, което марком е малко по-различно от нормалния маркетинг, не малко по... Да, по-различно. Нека да се забравя на да. И реално не съм... Буквално случайно стана. Да. Както много хубави неща с живота се случват абсолютно случайно. Работих си реално това, което съм завършил event management. Работих в фирма, която занимава с ивент менеджмент, като ивент менеджер, не и проджект менеджер, както тогава се наричаше. И за да започна работа на пълен работен ден, което това беше интересно, защото аз много исках да работя в тази компания, която е голяма в сферата на събитийната индустрия в цял свят. Италианска компания, тук имах офис за кратко. Как се казва? AIM Group International. Mm-hmm.
Та имаха за кратко офис в България и аз казах, окей, те са наистина голяма компания, международна компания, това е, искам. Добре, окей, много, много яко, знаела си какво точно искаш, да. Това е страхотно. Дадоха ми шанс, отидох на интервю, дадоха ми шанс, само че те искаха синьор човек. Аз току-що излизах от университета, къде е какъв синьор, какви 5 лева. И аз реших, че няма да се откажа, въпреки че не ми се обадиха за работата. Аз им се обадих и им казах, хора, не ми се обадихте, да. Обаче кажете ми поне какво мога да подобря в кандидатурата си следващия път. В крайна сметка, long story short, както се казва, започнах като part-timer. Да. С идеята, че трябва да правя research и потенциално да привлека събития към компанията, към Софийски офис. Там обаче една от колежките ми много ме хареса, която всъщност беше наета на въпросната позиция, за която аз толкова много исках да стана част от компанията. Тя абсолютно като ме видя супер бързо, просто имахме някакъв... Connection. Да, абсолютно много я connection. Тя каза, да, ще намеря начин да те закрепа на фултайм позиция. Им трябваше social media човек. Да. И аз, естествено са, ти си най-младата, 100% разбираш от social media. Аз съм така, да, 100% разбирам от social media. Да. Ще се науча в движение. И последствие започнах с social media и ивенти. Някакси social media ми вървеше по-добре от ивентите, което беше интересно. Да. И в един момент се отвори позиция за Marketing Communications и въпросната колежка каза, Маги, сори ти кажа, обаче това с ивентите, абе, по-обре ходи за ми тази позиция. Хем беше към централата в Италия. Така че беше някакво, реално беше наистина много добро позициониране и във фирмата, много добър шанс да се развивам. И така започнах. И пак беше такова, ми, аз си казах, мен ме страх, аз не знам, аз съм учила в университета, маркетинг, реклама, нали, някакви такива неща, ама I don't know. Добре, помниш ли първите неща, с които се сблъска тогава на тая позиция, които някак си по-късно осъзна всъщност какви са и те развиха? Ами нямам честно казал някакъв конкретен спомен. Този път е толкова дълъг. Имам чувство, че целите 10 години, които, нали, приключих с Marketing Communications миналата година, да. Някакси през цялото време беше едно израстване. През цялото време се научавах нови неща. Може би при италианците, когато работих 3 години и половина, там ми беше едва... просто си потупа малкото пръще в тази сфера и да разбера горе-долу за какво става въпрос. И вече след това се премести в израелска компания на същата позиция. И там вече работих с 10 човека маркетинг екип зад мене. Да. И там вече разбрах колко много неща не знам. Да. И въпреки, че бях правила примерно пълен ребрандинг на италианската компания, на всички офиси, което е много тежка, много тежко занимание. Да, особено когато си един човек. Нали, да, винаги ще вземеш някаква аутсорсинг компания, която им прави графиките и така нататък. Но си е доста работа. Въпреки, че го бях правил, трябваше да му правя с израелците същото. Но там имах доста гръб и хора, които са по-синьор над мен, които ми показаха колко много неща всъщност не знам и колко по-добре трябва да бъдат направени, отколкото съм ги правил до сега. Да. Но винаги за мен малко е било fake it till you make it, защото няма как. Малко е така в тази сфера. То насякъде, да? Да, особено маркетингът толкова е бързо променящо се животно, което постоянно има някакви нови облици, нови неща се развиват и просто трябва да експериментираш. Според мен, ако не си експериментатор, особено може би Марком малко повече позволява експеримента. Знам, че маркетинга са, нали, е малко по-алгоритми и математика, като че ли в днешно време. Ама, да, диджитал особено. Да. Обаче аз мисля, че тая ера поприключва. Честно да ти кажа. Дори вече виждам хора, които особено и с новите промени от Европейски съюз и какво мога да тракваш, и какво не мога да тракваш, и лични данни, малко счупват този филм и се връщаме малко назад и точно се връщаме към точно комуникацията, която е ключова. И всъщност, честно казвам,
За мен тази част винаги е била неинтересна, супер техническата. Да. И аз повече съм към комуникация и изказ насочен. И за мен дори става вече не маркетинг, в смисъла на истината, въобще какво е маркетинг, а то става към инженерна, аналитична, дата измерваща позиция, която е много важна, но просто лично за мен това не е маркетинг. Да, то не е... Не е частта от маркетинг, която ми е интересна. Да, точно. И за мен това не е... Супер. Читам комуникацията, креативната част, а не е нещо, което е толкова... Да. Да прескочим тук много години напред. Аз малко сега така ми дойде. А защото ти си влезнала си джуниор опит, за евентите мога поговорим малко, също много интересно нещо, което малко хора така се потапят в него всъщност, и сега, не знам, говори ли се, не се ли говори, но след като си направила, да я знам, към 15 години си опит, ти направи и почна, ти продължаваш да учиш постоянно и направи курсовете на 7 години от MBA и още някой мисля за подкаст. Storytelling. И, за съжаление подкастите не успях да го хвана преди да го... Те махнаха ли? Ами, след години всъщност си продаде Akimbo. Продаде Akimbo, това съм го изтървал. Да. Вау. И съответно Akimbo продължава да съществува, просто с друг... мисля, че даже CEO-то в момента на Akimbo мисля, също, което той имаше когато. Но компанията вече не е негова и съответно... Абсолютно различно. Мисля, че той все още се занимава с от MBA. Не мисля, че го е продал. Но от MBA в момента си е малко стендалон компания, доколкото виждам от нещата. Ще ми споделиш ли кое те накара да запишеш и какъв беше твой експириенс? Там много ми е интересно. Аз съм си мислил много пъти да вляза, но тотално на други места ме дърпа развитието и така нататък. А пак, ако има един източник на информация, ако някой ме пита, кажи един източник на информация, който... И аз му казвам 40 години, да, цвет, нали? Малко повече е вдъхновяващо, колкото практичен, вярно е. Да. Но в крайна сметка практиките може да си ги тестваш, да си ги намериш, докато тази, така мисля аз да е, тази основа е нужна да я вземеш някой качествен човек. Та, да. Ами, от MBA, често казвам, беше малко dream come true. Да. Защото много време гледах за... Аз съм завършила и магистратура, така че, нали, реално тези дипломите ги имам. Да. Но винаги съм искала нещо, което е малко по... за лидършип, за нещо да те бутна нагоре. И да ти даде нещо малко повече... Да не е нормалното обучение, което ще получиш в университет. И така след много търсене, естествено, чета 7 години очевидно, и, нали, запозната съм с работата му и попаднах на от MBA, само че сумата, нали, доста брутална. Да. И взех една стипендия, която ми всъщност така ли? Ми даде възможност да се запиша. Тя беше точно Educational Scholarship от асоциация, всъщност интересно, в която работя в момента. Преди да работиш там. Преди да работя за тях, взех тази стипендия и аз бях на седмото небе, защото имах доста вече пари на разположение, които трябва да харча само единствено за курсове. Страхотно. И бях така, окей, това е... Как стигна до информацията за тази стипендия и как успя да я вземеш? Ами, тя в моята сфера, въпросната асоциация се казва PCMA и е за ивент менеджери. Да. В нашата сфера, нали, в ивент индустрията, реално на глобално ниво има две големи асоциации, които са PCMA и MPI, което е Meeting Professionals International. И общо взето, винаги си била член на едната или на другата. За мен PCMA правят по-добрите събития. Съответно, член съм от не знам вече колко години. И винаги следа какви неща има тук. Не само стипендии, събития, въобще educational частта, която, нали, предлагат на членовете си. Винаги съм следяла. Та знаех за стипендията. Даже си бях пробвала, мисля, че година по-рано пак да... кандидатствам за нея. Те само 3 за годината. Въпросната. Те дават много. Те дават по около 200 стипендии на година за различни неща. Но въпросната стипендия, която е educational и наистина ти дава много пари за да се записваш на курсове и да ходиш на тяхните събития, има само 3 за годината. И там цетката е много голяма. И аз вече, аз имам всякакви стипендии от тях постоянно да кандидатствам за какво ли не. Викам тия хора, сигурно като ми вият името и вече такива ми, не, Магдалина, извинявай, ама не може всичките стипендии при тебе да идват. Аман. И първата година ме отрязаха, обаче аз стъпи упорително.
пробвах пак. Да, бро. И пробвах пак и ми я дадоха. И бях супер щастлива. И директно казах, първото нещо, което правя е от NBA-а. Това е, другите ще ги мисля как ще ги харча, но от NBA е първата. А те ти дават хикс пари, не ти казват избери си от тия курсове или те са за този университет? Това е единственото. Това е много страхотно условие. Единственото, което получат фактурата, за да ти я реимбърснат, е да вие, че education related, нали, да, някакво... Да. Или е курс, или е събитие, нали, те нямат вече... Това е. И аз казах от NBA. Пуснах си да пуснеш апликейшън за от NBA. Сега видях, че е една идея по-различен. Да. Но трябва да пише едно писмо, което реално, с което реално кандидатстваш. И го пуснах 31 декември. След обяда. Да. Викам се, ще видят малко ефорт от моя страна. Да. 31 декември, ще кажеш да. Много иска да го направя. И аз, значи, те има три дати, на които могат да те вкарат в съответния кохорт, както те ги наричат. И също така, мисля, че ако си по-рано, имаш шанси да вземеш някаква стипендия. Аз също така, ако споменеш име на бивш алъмни, нали, човек, който го е завършил, пак имаш там някакъв процент. Нещо да ти намалят малко цената, казвам за тези, които искат да... Да. Да, да ми пишат, аз мога ползвам моето име. Да, наистина. За да познава човек, който завършил от NBA. Супер. И така, честно казвам, успях да получа още там някакви 10%, ама пак 10% на тия суми, които са много добре влизат. Така, както я взехаме, казаха да, е ти малка стипендика, искаме те. И аз бях съм супер щастлива и 22-ра месец, че преди 2 години вече се пада, април месец, имах честта да направя този луд месец на от NBA, който наистина е мега луд. Защо? Защото е наистина в началото го караш малко така е окей, не знам. То дори от NBA дори не може да се опише. Дори когато четеш сайта, гледаш клипчета на сайта, да, говориш с хора, които са го карали, ти не можеш да разбереш за какво става, просто като не го изкараш. Вау! Просто е толкова различна самата програма. Толкова е различно тия хора, с които ти говориш. Реално ти нямаш учител. Да. След годин го няма. Той появява ли се някой? Не се появява. Появява се, в смисъл, че има целият материал, цялата програма е изградена от него, има много клипчета с него, но е много изградено, много различно и реално през цялото време ти говориш с хората, които са като те ученици в програмата. Това е, нямаш... имаш хора, които те гайдват, имаш хора, които ти казват... които ти задават много интересни въпроси на работа, която събмитваш. Програмата е структурирана на 3 дни през седмицата. Имаш промптове, те ти пускат информация за промпта, която ти трябва да изчетеш и изгледаш преди да се срещнеш с групата ти. За мен беше вече, те са различни time zones. Аз избрах Лондон, съответно. За мен винаги беше вечерно време тази среща. И срещаш се с групата ти за седмицата. Всяка седмица е различна група, така че 4 седмици се запознаваш с максимално много хора, които са записали за този кохорт. И срещате се и трябва да говорите на промпта до 12 часа вечерта. Заедно. Или... Да, и реално вие го дискутирате за 3 часа и след това всеки сяда и си го написва и си го събмитва. И нямаш много време за мислене. Няма правилно и грешно, разбира се. И това се случва 2 дена от седмицата, третия е почти цял ден си в среща с кохорта ти, с групата ти, работите над по-дълъг промпт, който изисква повече колаборейшн, малко по-сложен обичайно и се пада, нали, събота и неделя, нали, уикенда, просто един ти ден е малко по-така заед с... Така че доста времеем, кое въпреки, че казва, че за хора, които работят... Да, така звучи. Сякаш по-добре си го отдели малко по-свободен да ти е този месец. Аз имах късмет, че тогава бяха великденските празници при нас. Така че имаше естествена почивка. Да. Но да, беше ми малко тегаво и да работя и да чета. И, нали. Но от друга страна, толкова много те разгръща като човек и толкова много ти отваря очите за потенциал, който носиш. Просто Как? Заради структурата? Заради въпросите? Заради структурата, хората? Да. Заради структурата на самата програма, която е доста градивна
И много ми хареса, наскоро гледах едно клипче на едно от момичета, което го изкарала на стаите, и тя казва: дори да не искаш да си отвориш очите, в един момент ти си отвориш очите и виждаш, че къде се самоограничаваш, къде спираш сам. Буквално програмата е така структурирана, че те отведе там. Ще ти зашлеви един шамар, ще ти кажа: погледни се, не е това. Погледни се. Това звучи като семинар за личностно развитие, малко повече. Да, абсолютно. Нали, те с това каза, че е лидършип по-скоро, да. Тъй като наистина те изгражда като един малко по-отворен човек, малко по-емпатетик към другите. Да. Нали, има много работа с точно да си малко по... в момента да осъзнаеш какво ти се случва, да не си толкова... нали, по бързата процедура с нещата. Да. И накрая на... като имаше завършване онлайн, за един час просто да събереме, да си отвориме пакетите, да имаме една много яка монета, която ти пращат, всички да си отвориме заедно простата монета. И може да си поканиш гости. Аз поканих мъжа ви, който ти познаваш, да дойде. Той каза: ала, никога не съм виждал хора, които са абсолютно непознати от цял свят, да се държат така един с друг. И вика, просто усеща това... Дори онлайн. Да. Всичко онлайн. Ти не се срещаш с тия хора никога face-to-face. Освен ако, нали, случайно нещо не се случи. Да, всъщност инициирахте ли някаква такава среща или запазили контакти с някакви хора? Запазих много контакти. Имам един човек, който е в Щатите, с който се чуваме на всеки две седмици все още. Вече минаха две години. Да. И горе-долу си поддържаме на две седмици да се чуваме. Да кетчъпвате. Да, говорим си, знам той над какво иска да работи, да, нали, комуникираме си по тази тема, гледаме кой как върви напред. Интересното беше, примерно, че той, като конкретен пример, искаше да си намери нова работа. Да. Беше малко такъв и на крънч, както се казва, когато записа от MBA. Каза, че има още няколко седмици на тази позиция и остава сам, остава без работа, не сам. Да. Без работа, обаче има семейство и не може в Щатите. Уоо, е малко, да. Нали, не е като той навсякъде. Навсякъде е тегава, но там още под... Там, да, спират и много неща, кранчето е много така. И той беше много напрегнат. И искаше реално с програмата да си помогне как да намери новата си работа. И беше интересно. Давахме много така градивна критика, казахме му къде се самоограничава, къде може да потърси новото си поприще спрямо това какъв му опита до сега, и си намери толкова яка работа. Да, т.е. намери работа. Намери си и работа, успя да си я, благодарение на курса, да знаеше как да си негошиейтне по-висока заплата. Е, това е. И това е всичко благодарение на курса. Но самата позиция е намерил през друг... Да, разбира се. Не знам, път. Да. Да. Но пак е свързана с това, което той прави. Хареса му страшно много. Вече е почти две години тази позиция или две години тази позиция. А той с маркетинг ли се занимава отново? Не, той преди в момента работата си е бил project manager на проекти от сорта на да строи Universal в Япония. Много интересно. Universal Studio. Universal Park, Team Park. Окей. Okay. Wow. Реално е строил такива паркове, увеселителни паркове. Да. Е бил project manager на такъв тип проекти. Да, мисълта ми е, че няма нещо много конкретно свързано с никой бизнес, индустрия. Да, или маркетинг, или нещо, просто не, е подходящо за всякакви хора от всякакви индустрии. Запознавам съм се с наистина всякакви хора от всякакви индустрии. Имаше друг човек, който е в футбола. Футбол. Да, занимава се работи в такива, в клубовете в Англия, да. Големите клубове, английска висша лига, и го бяха нарочили в предния му клуб, в който беше работил, че е труден за работа. И това е много кофти лейбъл да имаш, когато особено като вълнат и ти кажат, ти си труден за работа. И той беше пак в позиция семейство, очаква дете. И е такъв: окей, искам си намеря работа, ама какъв то гаден лейбъл. И много искаш от нас фидбек за това, защо е лейбъл на difficult. Боже. И честно казвам, спяхме да му помогнем, да му кажем: окей, тук това не го... Тук малко намали тона. Тук не влиза и така остро. Нали? Давахме много. И това е пак благодарение на промптовете. Имаш свободата да кажеш на абсолютно непознат човек: окей, дуд, това не е окей. Ама ти трябва малко да го опознаеш, за да му го кажеш. Да,
в процес на работа много бързо се опознавате, което да, е много интересно. Да. И да. Този човек също си намери работа супер бързо след от MBA, много добра позиция, точно тази, която искаше, успя да си negotiate на по-висока заплата. Окей, okay. Very nice. Добре, добре, ти би ли казала в момента каква е цената за курса? Тя е публична някъде обявена, да, аз не съм гледал. Да, не, 4000 нещо долара. Долар. И това е един месец. 4000 долара един да. Месец. Това са доста пари. Много пари. Това е цяла бакалавърска степен в много университети, дори частни в България. Нали? За един месец са много пари. За себе си лично ти какви неща взе, какви бяха ограниченията, които се знаят, че те са те спирали, защото говори доста за ограничения. И аз това да. Казвам, че като личностен семинар или точно, да. Психологически такъв, защото там е много ограничаващи, вярвания, разбирания, да. Блокажи. При мен имаше един много конкретен промпт, в който имахме една книжка, в която началото на книжката ти трябва да изброиш 10 неща, с които много се гордеш, които си постигнал и много се гордеш. О, много интересно. И така започва. Тя те води през цялото време. То е малко, ти си говориш с книжката, но тя се опитва да изкара някакви неща от тебе. ChatGPT. Да. Да, старата версия на ChatGPT. Да. На хартия. Да. И започнах аз с да ги пиша тия 10 неща. Писах първите 3 и знах как всичките тия неща свързани с работа. Okay. Те не са за мен. Те нямат нищо общо с мен. Okay. Те са за моя работодател, но не са за мен. И бях така... Не. Това е гадно. Що? Ами защото го правя за някой друг. Не го правя за себе си под никаква форма. Нали, окей, okay, да, правя го за някаква заплата, ама не искам да живея заплата. Нали, окей, okay, неща са, които мога да се гордея, защото съм ги направила аз, но в крайна сметка аз не съм им собственик. Нали, сещаш, защото съм ги направила за някой друг. И това ми беше момент, в който бях окей. Okay. И осъзнах през цялото това време как първо не си вярвам, което, нали, можеш да сложиш милион неща тук. Често пъти съм единствената от Източна Европа. Даже не мога да кажа България, защото като им кажа България, повечето хора в моята сфера и са, кое, къде? Нали, трябва да бъде точно Източна Европа. Което с тях им звучи като седна в Индия с някой град съм казала. Да. Често пъти съм, нали, тази от забутаното място, често пъти се самоограничавам като жена, като човек, който не говори, нали, първият ми език не е английски. Нали, сама си поставям толкова много ограничения и, нали, осъзнавам ги в работата си и някакси и това нещо го правя и за някой друг. Боря с всички тия неща, за да дам себе си на някой друг. Малко ми беше такова... Нали, първо, че ги осъзнах всички тия неща, че ги правя, защото аз не съм ги правила съзнато. Даже често се хванах с една от групите. Бяхме с човек от Англия, който работи в банка, нали, пак за да има много различни хора в сфера, от различни сфери. И понеже е някакъв много висшестоящ в банка. Между другото, няма никакво значение къде работиш и на каква позиция си в от MBA. Всички са абсолютно равни. Няма никакви такива... Никой не заема поста на аз, защото съм C-suite в банка в Англия. Ще говоря първи, нали? И на него му казах... Нали, представяме си се. Всеки казва кой е, как, 5 минути там, кой е откъде и за какво се бори. Аз ми казах, да, аз съм от България. И се знах, че оправя това нещо. Само защото от Англия и най-вероятно чул кофти неща за българите или се е сблъсквал в Лондон с българи, които не знам. Потенциално аз вярвам, че не са добри хора. Въпреки, че познавам супер много добри яки хора, които живеят в Англия. Нали? Да. И тия личности и неща, които си поставяш, нали, наистина програмата кара да ги осъзнаеш и да работиш, да не го правиш. И в моят случай, нали, когато почнах да ги пиша тия 10 неща, осъзнах това нещо и си казах, окей, трябва да правя неща за себе си. Какво искам да правя за себе си? Как искам да дам на себе си? И така почнах всъщност с блога, нали, с писането, за да е нещо, което правя за себе си. За което не завися от работодател, не ме интересува, не го правя за пари, не го правя за конкретно нещо, правя го единствено и само за себе си. Бях така, ето,
правя нещо сега за себе си, което се гордея. Много ти благодаря за това, тази история, че я сподели. Много се радвам да го чуя. Аз си спомням, когато започна да споделяш в LinkedIn малко по-активно твоите статии. И аз ги четях, нали, още ги чета. Не всичко, разбира се, то е невъзможно, но помня, имаше някои много интересни идеи. И аз викам, бе, после видях, че си почнала ли курса и викам, гледай, маги, почнала курса и сега цъка статии. Много интересно, много яко. Но съвсем не предполагах, че в дълбочина на цялото това нещо седи ето тази история. И сега много се радвам да я чуя и за пореден път съм толкова щастлив, че правя този подкаст. Убеден съм, че много хора току-що релейтнаха. Да, би трябвало до този момент да са свикнали с чуждиците ли, да. Английски думи. Anyway, много съм гаден, аз ще си изгубя цялата аудитория. Не, както казахме, ще я alienate. Ще я alienate, да. Ще alienate на аудиторията. Много е интересно това. Значи ти първо се сблъскваш някакви обстоятелства доброволно. Съвсем дори някакси не осъзнаваш, че се сблъскваш с тях. Mm-hmm. Преодоляваш ги и също не го правиш за себе си. Това е чувство, което си изпитала. Нали правилно разбирам? Mm-hmm. А как стигна до там да решиш да се сблъскваш с тия обстоятелства? Също, или аз току-що отговорих, като казах, че си го правя несъзнателно. Понеже... Да, аз много се впечатлих още, когато преди години разбрах какво точно правиш, как го правиш, нали. Някакси винаги съм се чувствал малко, сега едно изоставам аз лично, когато фомото яко тресе, защото аз хем правя контент, хем да снимам физически, хем пък искам да изляза понякога и да вляза в някаква интересна среда и съм такъв. Бе, гледай хората тук, всичките колеги от Америка, всичките колеги от цяла Европа, бла-бла-бла, което има много минуси всъщност, според мен. Но, т.е. ти не си решава съзнателно, а бе, аз няма да се развивам в българска среда, ще хода да съм единствената от Източна Европа. Правя малка пауза, за да ви кажа отново, че този подкаст е подкрепен от MarketStar България. MarketStar са компания, световен лидер в сферата с продажби за технологични компании. Те подкрепят този подкаст, за да споделят тяхното послание, че разширяват офиса си и в момента имат нужда от качествени хора, които искат да се развият в сферата с продажби и хора, които искат да влезнат в технологичния свят, без да са технологични хора. Това е невероятна възможност и много рядко се отварят такива възможности интересни. Вижте отворените позиции, кандидат свете, ако ви е интересно. Може да работите с световно известни компании, с много готин екип, супер готин офис центъра на София и Домол Парадайз. За мен това си е широк център. И има и хибриден модел на работа, разбира се, и така нататък. Благодаря ви. Това беше нашето прекъсване. Продължаваме да слушаме този епизод от подкаста. Приятно слушане. Ами първо, това чувство, но се казва импостър синдром. Да. Добре дошъл в клуба, всеки го има. Имам цял епизод за него. Да. И всички, то няма как да не говорим нон-стоп за този импостър синдром, защото всичко има. Между другото, адресира се в Old MBA, да. Егото. Има няколко книги, които трябва да се прочитат преди Old MBA. Естествено, нищо не е задължително в Old MBA, което е най-якото нещо. Нищо не е задължително. То е за тебе. Ако искаш да го направиш, ти го правиш. Както в живота. Да. Както в живота. И не знам, най-вероятно знаеш книгата The War of Art. Знам я, още не съм стигнал да я прочета, но както ми каза един познат скоро, когато трябва да дойде времето, точно, ще я прочетеш. На Стивън Пресфилд, много яка книгата. Да, егото. Ще го оставим на страна. Импостъра. Да. Ами честно казано, и аз винаги съм се чувствала като тебе, че никога не правя достатъчно, че погледни той и оня какво прави, аз как изоставам едва накрая на десетни сили, тук още малко да направя. Така че мисля, че това е нормално, най-нормалното чувство. А за другото, просто някакси така ми е тръгнало в средата, в ивент менеджмент. Аз съм завършила ивент менеджмент в чужбина. Някакси винаги съм била, не съм била в българска среда. Така да го кажа. Ти в български университет също не си била. Не, никога не съм учила. Аз не можах да видя точно като към университети история. Да, доста различни. Да, имаш и в Латвия, май не. Беше. Значи, бакалавър съм си го завършила в Гърция, в университет, който вече не съществува. Така ли? Но беше в 5-звезден хотел с конгресен център. Тимоби. Вътре, да.
Окей, това е интересно. Чакай се, как отиде в 5-звезден хотел в университет в Гърция да учиш? И то, искам само да вметна, че преди да замина за Гърция, бях 6 месеца по европейски, как се казва, European Voluntary Service. Има една програма. Все още съществува, мисля, че просто името ѝ е по-различно. По доброволческа програма в едно село в Полша, на границата с Чехия. Ти ме уби. На което буквално пеша отиваше до Чехия и тогава смешното е, че нямаше Европейски съюз, трябваше да си мина с паспорта, за да се разхода в същата гора, в която се разхождам. Беше брутално. Много яко. 6 месеца скарах там. Беше много яко. Върнах се за 2 месеца в България. Случайно, тогава си бях регистрирал за всякакви такива нюслетъри с стипендии, защото без стипендия да. Къде? И получих в един от тия имейли, че въпросния университет дава стипендии, event management. Интересно, че точно преди това в Полша, когато заминах в... значи, трябваше да лета от тук за Варшава. Във Варшава трябваше да спра и да изкарам 8 часа, за да си хвана connecting flight-а до Вроцлав. Какво да правя 8 часа? За първи път ми се случва нещо такова. Лудо, отивам сама в чужбина за половин година. Ти си тогава на колко си уния? 18-19 съм била. Яката работа. И бащата ми се оказа, че има позната, която е General Manager на Sheraton Варшава. А. Която прати кола да ме вземе. И аз бях... Аз едно плетено пуловерче отивам в Sheraton с шофьор, който беше... Какво подява ли? Да, много интересно. Аз не знаех как се държа, чувствам се супер сконфузно. Това ми е много неудобно. И въпросната жена беше супер мила. Разходяме из целия хотел, показваме всичко. Забавляваме 8 часа общото. И ми, случайно минахме покрай една зала, която нареждаха за събития. Ми каза, между другото, не знам какво искаш да учиш. Аз казах, ми не знам, човешки ресурси. А, верно. Нямам идея. Какво мене ме гон други мисли в момента? Е, тя вика, абе, случай, че е нещо такова, ако искаш да учиш нещо туризъм, такова, да знаеш event management, това е бъдещето. Така. Е, така ми го вметна. Много интересно. За случайните неща. Да. 6 месеца по-късно, прибирам се, пада ми това нещо, трябваше да се направи един тест онлайн, аз се съем, така, какво по толкова, надула съм си музиката вкъщи, цъкам си, не ми стигна времето. Да. Е, викаме, гати тъпото, аз малко тук предобрих нещата. И даже разправих на нашите, викаме, тук пуснала съм си едно, но то няма да стане, защото то дори не ми свърши, не ми стигна времето. Да. Нали, то беше таймното, има отряз. Да. И в крайна сметка взех стипендия, пълна стипендия. Скандал. Да, абсолютно. И трябваше супер бързо да отида в Гърция, на остров Крит. Да, в Крит. Критяните малко да, са, да, не са, са гърци. Да. Да, точно. В 5-звездния хотел и да. Нямаше реално бакалавър ми, въобще не съм виждала реален университет, как изглежда. Ние ползвахме брейкаут, малките стаички, които се ползват за събития. Ние зимата каква ги ползвахме това, за това университет. Това звучи много шантаво, човек. Беше доста шантаво. И какво на университета го закриха, така ли? Ами последствие, да, след като аз завърших, мисля, че още една година или две, нали, да. Оперираше и след това просто гръцкото правителство принизи това, че е част на университета. Да. Бакалавъра го направиха все едно е на едно ниво по-ниско за местната система, която те имат в Гърция. А, окей, окей. Ма те сега имат някакви протести по този въпрос, много сериозни в Гърция. Между... Те постоянно протестират. Да, защото искат сега да признаят частните университети за, на равна степен с държавните явно и мрънкат, нали? Те да. Малко хем са измислили демокрацията, хем мрънкат ця за социалистически такива. Да. Ма те постоянно мрънкат, както да, казах, да. Наистина. Имам чувство, че едните мрънкат, другите си на плажа, не знам, много харесвам. Ти научи ли гръцки там? Е, научих, да, трябваше. Мелас Еленика. Милава Еленика. Е, много яко човек. В Крит, аз не съм бил в Крит, искам да отида там на много паметника яко. На Казанцакис. Планувам да го направя, защото съм голям фен на творчеството. И сега много се радвам да чуя тази история. Видях това с Крит в LinkedIn профила ти и малко не ми стана ясно. Добре, и какво завърши там в Гърция? Ти си беше физически там 5 години. Да, 4 години и половина да. Реално изкарах в Гърция. Да, то беше самата програма
нали, event management, да, водеше се тип като американските с major и... Реално нямахме minor, където беше смешно, но имахме major, което моя major беше event management. И беше доста интересно и лятото, и якото, нали, това да си в 5-звезден хотел е, че лятото, всяко лято бяхме задължени да караме практика в хотела и да въртиме департаментите на хотела. Реално да. Имаш 3 месеца, в които за по месец и половина си на в 2 различни отдела на самия хотел, за да видиш реално това, което го учиш, как работи на истина. Страхотно. И даже бяхме платени като фул тайм. А, те ви плащаха. Те ни плащаха. Това, това е супер work and travel. и да, съжалявам, че не съществува вече. Аз би го записала и сега. Вау, страхотно. Значи, много интересно, че и в образованието ти си била в място, което насърчава практическия подход. Да. После Old MBA и също и обзето. Аз мисля, че това е бъдещето на образованието по един или друг начин. И такива хора като Сет са те, които може би ще го наложат, не знам. Или хората ще почне да се пробуждат навсякъде, но това е нещото. Ами аз мисля, че веднъж като го изпиташ, наистина да. След това много трудно ще се върнеш нещо конвенционално и, нали, стандартно. Аз след това все пак имах още пари да харча по курсове. Да. И примерно изкарах на Wharton един курс за digitalization, нещо такова се водеше. Нали, окей. Да, първо, че нещата бяха доста outdated, бяха преди пандемията, всичките неща, да. Които ти знаеш. Особено ако говориш за digital, каквото и да е. Да. Тия няколко години бяха тотално, нали, промениха да. Вижданията, нали, нещата как се случват. Първо това, всичко беше при пандемик. И после всичко е, нали, също ти трябва да го зубриш и да караш някакви тестове след това. Да. Това мина вече, според мен. Да, не е минало още насякъде и в някои дисциплини ще се остане завинаги, но в крит по... Да. Добре, кажи за event management-а сега, защото е много интересно. Ти през повечето време, доколкото разбирам, ти си fully remote, където и да си. Ами да. И правиш event management. Да. Как стават нещата? Какво представлява това? Може да кажеш BTL, ATL, някакво. Много обичат хората по обявите в Jobs-а да го пишат. Поне преди си спомням, че го пишеха. Трябва да сърчвам какво точно е. Да, още не съм сигурен. Между другото, още не съм сигурен. Below the line, above да, the line. Кое беше. Да, дай за ивента и после да минем на настоящата позиция, защото пак е много интересно и ти е свързана май малко повече с твоя passion project блога. Да, точно. Да. Значи за ивентите, първо аз съм в бизнес ивент индустрията, която да. Е конгреси, конференции, медицински, нали, всякакви такива научни конгреси, конференции, не партита, не сватби, не... Да, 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 много важно, много важно уточнение. Да, много е важно. Между другото, хората в нашата индустрия много се обиждат, ако някой ги нарече party planner или wedding planner, направо е най-голямата обида, която може някой да ти каже. Така ли? Да, просто е много различно да работиш с хора, нали, как се кажа, частни лица да. За такъв тип събития. Много по-различно да работиш по научен конгрес, в който имаш Нобелови лауреати за спикъри и така да, нататък. Да. Тотално различно е. Да. Така че аз съм в тая сфера. Не, както казахме, това съм учила и в тая сфера работя реално 2005-та насам. Така че, както записах, все съм си в това. Събитията са доста интересни, доста обширна материя, тъй като спрямо дали е събитие на асоциация, ако говорим прямо за медицински конгреси, където имам най-много опит, предвид, че двете предни компании, за които съм работила, профилираха в медицински конгреси и конференции, и двете. Те са доста големи, международни. Имаш една асоциация, която обичайно седи зад събитието, с която ти трябва, тя е клиента, трябва да се образяваш с тях. Тия асоциации, те има страшно много политика. Има фактора на движение на хората. Да. Всеки, който е, примерно е доктор по каквато и да е област, той може да е член на въпросната асоциация и само за 2 години да бъде член на, примерно, някакъв комитет, да движи самата асоциация.
Това прави нещата доста трудни. Много. Контактите изчезват. Да. И другото е, че винаги, поне малко пандемията пак промени това, но тия, тия конгреси, понеже са огромни, говорим за международни конгреси от по 4-5 и нагоре хиляди души. Вау. Те се букват с няколко години напред. Примерно 2024-та сме сега, сигурно се буква вече за 31-ма. Няма, да. 32-ра и така. Да. В зависимост от големината и, нали, много неща. Съответно, ти започваш с едни хора да работиш, докато стигнеш до реалното събитие, тия хора се променили 4 пъти. Да. Боже Господи. И е доста така интересно, трябва много да менажираш, нали, чисто политически да си доста обран, да можеш да говориш така доста политическо ниво. Понеже са доктори, те искат да бъдат, да се почувстват като, че те знаят всичко. Да. Също така, предвид, че като ивент организатор, ти не разбираш тяхната материя, но трябва да им помогнеш те да си структурират програмата, трябва да им помогнеш да направят програмата да не е само лекции цял ден, защото това е, нали, много стар вариант на правене. Вече трябва да са малко по... Не може един човек да седи и ти говори през цялото време, bottom line. Трябва да е... да измислиш форматите на тия лекции, как да се случват. Днешно време има доста D&I. Нали, трябва да мислиш да не са само мъже на тия панели. Да сте малко по-разнообразни хората. Да мислиш за sustainability като ивент организатор. Като организираш едно събитие, то да е устойчиво. Да мислиш за всичките други малки части. Било то от маркетинг, промоция, до самата логистика, до, нали, хотели, до намиране на дестинацията първоначално и това да дадеш опции на асоциацията да си избере къде да отиде. Нали, да им помогнеш в целия този път. Реално ти си им дясната ръка. Зависиш цяло от тях, естествено, от техните решения, които те взимат. Но твоята работа е всъщност да ги побутваш така лейкичко в правилния вариант на, да, това събитието реално да е интересно, да не е супер скучно, да се променя с времето, защото в момента индустрията, не мога да кажа, че се променя бързо, но се променя. Да. И е важно да си в крак с тия неща, и асоциациите са наистина най-тегавите клиенти от към когато си ивент организатор за промени. Другия вариант е да работиш с корпоративни клиенти, които винаги обичайно има по-големи бюджети, по-креативни са, събитията, които организират, са малко по-разчупени, малко по- така, имаш свобода като творец да се изявиш. И общото това е. Това са сферите, в които така имам по- опит. За съжаление, с корпоративни много малко съм работил. За съжаление. Еми, за съжаление. Друго е там да изпиташ тръпката, да имаш един голям бюджет и да кажеш... Сега ще направя нещо много яко. Да. Защото с асоциациите, все пак те работят, те са, повечето са НПО-та, съответно не правят пари. Да. Тия пари, те да влизат в асоциацията, да, но се идеята е асоциацията да продължава. Самите асоциации в момента минават през малко кризисен период, тъй като новото поколение задава въпроса защо да ти стана член. Какво ми дава това? О. Както и в моята сфера, примерно асоциацията, в която аз работя. Защо да стана член? Джензитата са проблемни малко. Ми, не мога, че са проблемни. Аз мисля, че ние сме проблемни, че не слушаме. Да. Си правим едно и също. И то не става така. Въпросът е, какво става с въпросите защо да сме в асоциацията? Какво имаш предвид това? Не, хората не искат да плащат членски внос или не искат да са част от нещо или какво? Първо е това членския внос. Да. Скъп е. Да. При асоциацията, в която работя сега и доскоро бях член, е към $350 на година. А ти първо си била член само, да. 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 Горе-долу нормалното е $350. Какво получаваш за тия $350? Да, хубав въпрос. Какво получаваш? И това винаги е въпрос. Какво получавам за тия пари? Окей, аз ще ги дам. Обаче това е едни намалени цени за събитията им. Намалени. Не, че няма. Да. Намалени са. Да. Ти трябва да си поемеш пътя, хотела и всичките екстри, които обичайно са си скъпички. Получаваш достъп до разни educational resources. Обичайно това е selling point-а на асоциациите. Даваме ти ресурси, които ти да надграждаш. Да, да, има колко неща мога от тях да намериш безплатно в интернет, да, на днешно време. Да. И какво друго получаваш? Получаваш всъщност списанието, за което аз работя.
което хинт е също available и без да си член. Добре. Не ми го продаде. Да. Аз това казвам. Да. Защо? И винаги се казва, да, и можеш да си изградиш нетворк. Което то, пак вече може. Да. В днешно време може всичко от тия неща да направиш без да дадеш тия $350 за годината. И много хора избират това. Да. Аз също винаги съм задавал този въпрос. Окей, реално ти можеш да извлечеш максимума от една... Окей, стипендията няма да можеш да я вземеш. Точно това щях да кажа и аз, че може би за теб един такъв бенефит е бил стипендията, например. Но има ги тия въпроси, седат си там в пространство и са много важни и трябва да отговоря на тях. И какво? Окей. Тоест вие в момента една част от задачата ви е да отговорите на тия въпроси и да се адаптирате към новото. Да, защото... Да, имаме таргет да си разраснем мембършипа, нали, като асоциация. Да. Добре, какво представлява та асоциация малко повече и твоята... И това е ново амплуа за теб, доколкото разбирам. Да, аз старам, че съм си пак в индустрията, защото си ми... Да, пак си в индустрията, обаче правиш тотално други работи. И подкаст правиш, и редактор си, въобще е много интересно. Да, еми точно от връзката, както ти каза преди малко, с блога, с писането, с идеята да искам да се... Да правя неща, които са ми по-близко до мен като човека, не само да давам на един работодател. Да. Така се стигна до списанието, работя като Digital Media Editor. Опитах се да си оправя в главата, не ми се получи. Не, то, и да го преведеш думите със същите. Дигитален медиен редактор. Да. Между другото, в... как се казва, в job description ми на български, който е, не звучи така, звучи ужасно. Как звучи? Ми не знам, не си помня, що бяха оплескали превода и звучи като манчестър. Аз така си го правил. Добре, много интересно. Ти пак имаш работодател? Да, пак имам работодател. Но сега го чувстваш по-близко до... Да, тъй като в момента не съм много надграждан над това, което правя. Аз съм първо единствената, която не е в щатите, от екипа журналисти, които е с писанието, и единственото, която не е журналист. Да. Всички са журналисти, това са завършилите си. Това е, което те правят. Под една или друга форма работят и са зад куп други списания или, нали, publishing houses и така нататък. Те са журналисти, native speakers. Аз съм не native speaker и не е журналист, но плюса, който аз носа за тях е първо бекграундът ми Marketing Communications и това, че съм била в индустрията вече толкова много години. Да. А те не са хора, които идват в индустрията. Съответно, много пъти мога, когато дискутираме примерно теми за писане, съм човек, който е... Това всъщност е интересна тема, защото не се говори, но еди какво се случва отзад. Знам как... Познавам таргет аудиторията много добре, защото аз съм таргет аудиторията. Това е изключително ценно. Това също е най-ценното в... И не в маркетинга е много ценно. По-добре да имаш човек, който много добре познава проблема, отколкото да разбира всичките маркетинг приоми и да е много дигитално хитър, отколкото, нали, обратното. Да. И това, реално, доста ми помага в момента да надграждам първо писане. Да. Никога не съм работил с редактор, с главен редактор, който работи с мен на всяко нещо, което пиша. Дава ми много добри идеи и, нали, фидбек, как мога да си оправя писането на английски. Все пак, аз пиша само на английски. Блога ми е на английски. И въпреки това, тя вижда тотално различно нещо, което аз не виждам. Също самия факт, че не съм журналист. Мисленето ми е тотално различно от тяхното. И доста, от една страна носи плюсове, от една страна обаче за самото писане вече на самите статии е... мога да кажа, че ми носи в момента малко негатив. Нямайки мисленето за структура като тях, аз го пиша малко passion project ми, всяка статия. Това е много ценно, човек. Да, а те наистина ми показват път, който е тотално различен. Но те са в рамката. Те са, но в случая, когато, примерно, градиш една статия, тя все пак трябва да следва някаква конкретна структура, която аз малко и джаста праста съм с тази структура и не винаги е за добро на крайния продукт. Рик Рубин, чела ли си го това?
как беше? The Creative Act. Не, не съм. The Creative Act на Рик Рубин. Той доста говори за това там, за правилата и нарушаването им. Той и Сет Годин говори. Между другото, да. Рик Рубин, Сет Годин, те почти се препокриват. Не знам дали са познати тия хора, защото са в тотално различни сфери, обаче като чета The Creative Act, аз почти я завърших, беше се едно чета там The Icarus Deception, какво беше тази синята? Ай, тя е там аз. Както и да е. Много-много. Мисълта ми е, много е ценно понякога да знаем структурата, само за мом да я нарушим, а е още по-ценно, като ние знаем понякога, защото изследователският ни път ни води до нещо тотално различно, което се оцени. Разбира се, да. От опит го казвам, че тази схема с изследователския път може години наред до нищо да не те води и да си блъскаш главата, да си абсурдно кринч и смешен и всичките щуроти. Обаче пък е много ценна и някакъв баланс трябва да се намери сега тук и аз да кажа, да. Пак, нали, разбирам от всичко. Но исках да те питам другия въпрос. Защото ти почна да пишеш блог, някак съвпадна с възхода на ChatGPT. И се учиш да пишеш като автор и журналист. Мислила ли си по темата? Защото аз в момента особено, нали, аз съм чета основно на английски, пък създавам на български, а то затова понякога ползвам някакви небивали чуждици такива, или пък произношението ми е абсурдно, защото я знам тази дума само от четене. Да. И никога не съм я казвал. И ми става малко пак импостъра хитва, но на английската, на ChatGPT много лесно мога му кажа, ти в момента си най-добрия редактор, направи ми тази структура, ето ти данните, аз пиша по този начин, вземи тия 5 примера да видиш аз как пиша, действай. И съм го правил и експериментирам и с постове, и с имейли, оферти, да. Щуроти. Какъв е твой поглед над нещата? Ами аз много чувъркам в ChatGPT, импотентна версия. Да. Ползвам новите тия GPT, с които хора ги създават, които да. Са конкретно, нали, структурирани за някакви теми. Да. И честно казвам, когато аз пиша за себе си, или дори съм го пробвал за работа, пиша статия, и съм ползвал няколко от тия въпросни GPT-та или пак така с примери. Ти си главен редактор на такова списание, бла-бла-бла, управи ми текст. Нали, дай ми фидбек. Да, промтваш го. Промфвам го, ако съм го промфвал, ама е така едно след друго, под какви ли не варианти, с какви ли не промтове. Намирал съм из интернет конкретни промтове, които да задам. И в някои варианти съм забелязал, че толкова много се омазвам в промптването си да. И в крайния резултат. И след това, когато ChatGPT ми изплюе неговата си версия, на нещо, което аз реално съм написала първоначално, да. Аз не искам... Виждам, че нещо приема не работи, защото в крайна сметка ти трябва да си го правиш, за да работи. То не е, нали, някакъв AI. Абсолютно, да. И когато тръгна да го оправям, аз виждам, че не смея много да му променя какво е написал. Давам го на главния ни редактор и тя е ужасена на крайния резултат. Да. Я съм така, ма чакай, аз нали ти как да си главен редактор и ти ми оправи работата и ми каза накрая, че е супер. Да. И няколко пъти съм го правила това с различни неща. Пак казвам, по какви ли не форми съм го тествала да дам такъв тип работа на главния ми редактор, да видя дали има разлика. Буквално. Да. Разликата между просто аз си давам драфт, който аз съм написала, или драфт, който яко съм го работила с AI. Нейният коментар общото е към AI, че е много по-зле, отколкото ако просто и дам драфт, който аз съм си написала. Тя знае ли, че ти си правиш експерименти? Да, знае. Да. Тя, между другото, постоянно ме кара да пробвам AI за какви ли не неща. Тоест е отворена към тия неща. Абсолютно, не, мале е съкън, край не го ползва. Не, абсолютно. Да. Тя кара всичките ни редактори да работят с AI. Само, че интересното е, че повечето ми редактори са таки I don't know. Да. Малко мрънкат, не искат, страх ги е. Какво толкова страшно? Нищо няма да се случи, нали? Ти трябва да действаш най-малкото, за да знаеш какво е. Точно. Но много от тях са, да, малко по old school, не знам дали е old school или просто ги е страх, или просто го ползват веднъж, както виждам много хора. Ползват го веднъж, не им дават това, което те искат, те казват, това... Не. Трябва да го ползваш доста пъти, че да почна ти дава това, от което ти търсиш. Да. И да те улеснява, вместо да те затруднява. Това са моите наблюдения. Абсолютно, да. И аз за момента ползвам го доста за работа.
но съм намерила просто за какво ми върши най-много, за кое най-много ми спестява работа и кое имам достатъчно хистори натрупан, нали, някаква история, да, която мога да се облегна на нея и да кажа, дай ми нещо като това, което сме... Добре, а за какво ти спестя най-много време? Той ми за социал медиа и за маркетинг неща. Да, кратки които, постчета, това онова е така. Да, или често трябва да пускам наши статии, в LinkedIn, примерно, много ме дразна тия малки мултайкани, да трябва да се слага, да, деца супер модерни. Да, разбирам, че са модерни, да, улесняват и чето. Много ме дразна ги слагам обаче. Той обаче си ги слага. Мога да си заслужи ми там всичките bells and whistles, направи ми го, ети, на тази статия ми напреди. Това ли му кажеш, bells and whistles? Да. Да. Това е добро между другото, такъв нещица. Добър промпт е. Интересен промпт, би го провал. Да. Да. Ползвам си го. Не, да. Смятам, че в началото, когато излезне и си пишех тогава главно по блога, точно бях така, окей, аз опитвам се да пиша, пък тук е някакъв AI излиза, точно, дето точно, всички викат, то ще вземе хляба. Да. Ама не, не, просто няма как. А каква е твоята амбиция с личния ти блог? Това не е ли вече демоде всъщност, да имаш личен блог? Не знам. Демодели. Не знам, аз нарочно задавам такъв малко по-неприятен въпрос. Не, наистина не знам. Значи, идеята на сайта ми е първо да имам тези, които ги пишех всеки ден. Между другото, спрях още миналата година да ги пиша всеки ден към края на годината вече. Тело е. Да, минах година и половина. Не знам колко направи. Почти 500 дейли. Имаш ли ги в сайта? В сайта са ми на всичките. Не знам дали са всичките, дали ги премести всичките. Защото аз почнах в Medium и после си направих сайт. Да, аз там четох първо. Да. Да. В Medium обаче ги има всичките. 500. Много добро. Това е страхотно. И в реално сайта, който го направих миналата година, беше идеята, тъй като карам тук в много курсове, които не познавам друг идиот като себе си, който да кара толкова много курсове. Да. И поне да имам едно място, където мога да споделям някакъв фидбек, който пак няма претенции, че е някакъв кой знае фидбек, тъй като не. Аз съм в конкретна сфера, с конкретни познания, не го базирам, не сравнявам курсове. Просто казвам, този курс ме изкефи, изкара го, това ми е фидбек. Беше готин, беше гаден, беше тъп, беше такова. Общо, гледам да не ги дисвам много, но... Да. Но хайлайтвам тези, които ми... Ти ще станеш професионал, такъв курс ревюър, не знам, критик ще станеш. Ами не намерих такова нещо. А може добър бизнес, между другото. Ами чак бизнес, не знам, аз се надявам да помага на някой, който се чуе сега, примерно от MBA да го изкарам. Не мога. Може ми прочете статиите да каже, ами, човек, да, за мене, не е за мене. Да, аз съм изкарала 300 курса, да, ето моето мнение. Еми да, горе-долу. Ма това е много силно. Както и на Section на Скот Галлоуей. Бях една година член на Скот Галлоуей. То не го знам, не знам, тук съм. Скот Галлоуей, не знаеш? Predictions, моля те. Не мога да знам всичко, наистина. Ей, да, верно. Затова да каниш хора да ти кажа. Точно, точно, и вече не ме е срам да си кажа, е, това въобще не го знам. Да. И така научавам страшно интересни неща в този също... подкаст. Съвсем случайно попаднах на Скот Галлоуей през едно събитие на асоциацията, за която работя. Бяха поканили за keynote speaker. Оказа се, че той е NYU професор по маркетинг. Има няколко подкаста, като Prof G и другия му, не знам дали ще се сетя сега, с Кара Свишер. Има няколко подкаста и общо взето профилира си в маркетинг. Да. И има просто училище, Section School. Неговото си. Да, той е... NYU, New York University, нали така да за това? Да. Което е онлайн и идеята е, че са само онлайн курсове на всякакви теми. Е доста яко. Membership based е. Да. Събскрайбваш за една година. Между другото имат пак много яки стипендии. Препоръчвам. Примерно, ако си жена, можеш да вземеш стипендия само защото си жена. Което... Yes! Най-накрая. Да. Или мога да кажеш, че си, примерно, гей или че си... Мога. Каквото иде? Мен ме питат понякога. Аз за стипендия. Anyway, не дей, че сутринта имах разговор постоянно с тази тема. LGBTQ няма да засягаме. Добре, това е много, все пак е хубаво. Да, но имам приема ревюто на такива курсове на Саймон Синек, на Start With Why, нали, твоето си Why да си намериш да курса. Не знам дали съм пуснала ревюто, но трябва да го пусна. Пусни го. Това е много интересна тема, която вълнува хората, слушатели на подкаст. Да, да, има... Общото за това си ползвам блога. Едната част бяха дейлитата, другата част са ревюта на курсове. Това са ми двете неща. И интересното с блога е, че всичките тия почти 500 дейли пост в момента се опитвам да ги окомплектувам в книга.
Много ясно. Което пак е по-скоро за мен. Не знам кой ще има интерес да я прочете. Няма значение. Дори в момента не знам как ще изглежда тази книга. Буквално минавам през всеки един пост, за да видя какви са тематиките и горе-долу как бих могла да ги навърша в една книга. Но passion project. Много ме кефи. Супер. Както каза Рик Рубин, то идеята на изкуството, като което за мен това, което ти говориш, е форма на изкуство. Той няма, не трябва да търсиш аудитория. Маркетингът търси аудитория. Точно. Изкуството да. Го правиш, просто искаш да го направиш. Да. Да, аз, е така. Е. Дори един човек да докоснеш, според мен, винаги с тия неща е... Да. Осъм. Дори този човек да си просто ти. Да. Да, между другото, има толкова много израстване с тия неща. Да. Брутално. Да, много, много се радвам за това нещо. И той и този подкаст е аналог. Да. Да. Супер. Ами, ще има линк. Как може да го тайпне човек, да имаш директ трафик? Как може, как е сайта точно? Ами, понеже съм Магдалина Атанасова, да. Малко направих wordplay с URL-а и е @a_Магдалина. Еда Магдалина. Американския. Ера бой. Да, да, точно. Да, само че с нота, защото Ера бой се пише зветата. Да. Моето е. Ето Магдалина. Да. Магдалина.com. Супер. Хората могат да посетят. Аз също. Много интересно. Ще чакам книгата. Да. Що не? Надявам се до края на тази година да измисля, да го комплектувам. Тя PDF ще направиш ли физическа? Нямам идея. Ще си дойде. Много решения, които предстои да вземеш. Да, също така. Да търся ли publisher. Просто да я пусна като едно PDF-че, което да си сваля на сайта. Не знам. Да... Нали, това са някакви въпроси, които според мен ще дойдат по стечение на работата и на... Да, ако нямаш дедлайн или нямаш... Нямам. Или някой не, нали, деца вика, не те виси на главата, да, или точно. Не е ключово за бизнеса, защото да. Може да бъде за твой бизнес ключово, да я знам. Да, предвид, че не се опитвам това да го развивам като бизнес. Да, то може да стане. Who knows? Да. Да, да, да. Между другото, аз сетих, че един ден седнах, то не беше един ден, два дни, написах 12 страници. PDF книга, как да правим... видеосъдържание за маркетинга си. И го оставих, защото много друга работа трябваше да върша и още стои. Някой ден трябва да го завърша и да го пусна. Да, това е супер яко. Да, той е с бизнес цели. Извинявам се. Той е изцяло с комерциална цел. Обаче това би помогнал супер много. Да. Аз както ти гледах примерно вебинара за подкасти, преди да почна моя подкаст. Че гледа, да. Да, бях с тефтерчето седях и... Да, абсолютно. Някой ми казва, не пушни да правиш подкаст и аз казвам, окей, разбира се. Да. Реално бях. много интересно, аз забравих, че имах семинар за подкасти. Това също си го мислих, че да. Трябва някъде да го сложа, да има повече инфо за него. 100%. Защото аз просто поделих 3 години проблемите, които съм се сблъсквал, нищо повече. Което е супер важно. Да, това особено е. Особено като започваш и не знаеш откъде да започнеш, не знаеш какво ти трябва, не знаеш... Да. Толкова много неща. Още много хора го правят, както още много хора пишат ревюта за курсове, I guess. Всъщност не много хора пишат ревюта за курсове, но пишат статии. Няма значение, да. Важното е ние си го правим. Да. Нашето. Страхот. А ти си водещи на подкаст вече. Вече, да. Два сезона станаха. Да, два сезона. В момента записвам, тази седмица записвам последния епизод на трети сезон и работа по четвърти сезон междувременно за това. И върви втория, който... Е тия няколко седмици през март и лудницата е голяма. Добре, ти го правиш през някаква уеб платформа онлайн, цялото нещо. Нали така? Не, всъщност първите два сезона ги записахме на събития на асоциацията на живо. В Лос Анджелес ли беше? Къде беше? Значи едното Сан беше Франциско. В Копенхаген, другото в Сан Диего. А, Сан Диего. Помня, да. Че имаш нещо Сан. Да, Сан Диего. Защото аз сега при малко един от Сан Диего епизодите пуснах, докато бях в метрото, нещо за AI. Се говореше и за AI meetings и всъщност AI да участва в среща вместо теб. И да ти води бележки, да. Ти въобще не си там, и аз съм такъв, ми разбира се, че това ще стане. Ще стане. То става почти. Да, даже в този епизод говорихме за Otter AI, да. Което е
ап, който най-вероятно хората знаят, който появява се вместо теб, така да появява с теб на срещи, ти да. Води нали, meeting notes и кой какво е казал. Реално продукта, аз го знам от преди пандемията и тогава идеята, нали, да, начинът по който те се продаваха, беше walk and talk. Да. За да можеш просто да ходиш и да слушаш среща, на която си, работната ти среща, и това нещо ами ти да. Води ноутс. Да. Естествено, пандемия, бла-бла-бла, нещата се случиха, сега има страшно AI в самата платформа. Само, да. И това е идеята на CEO-то им. Да има този аватар, който се учи по тебе, прави записи на твоите срещи, учи да. Се ти как говориш, какво говориш, учи се да стане теб и да се появи на среща вместо теб. И не само изцяло автономно да е на среща без теб, да може да отговаря с твоя глас на въпросите, които са му зададени. И ако не може да отговори, защото каза, че на 80% само ще може да отговори на въпросите, другите 20% да се свържа с теб, за да знае какво да отговори. Да. Колко е лудо това? Колко е едновременно невероятно и хем леко да стряска такова. Да. Аз имам едни партньори, клиенти, AI, TeamGPT се казват. Ето към мастикери техни. И като имам среща с тях, те се влизат с AI-а, нали, да им води записки. Просто обаче, повече път си говорим, с нас се говорят на български и той още не може да води записки на български. Но и това ще стане. Действат хората от там, Insight Institute и вече има BGPT, така че и това ще стане. Да, 100%. Да, малко се разтакова разговора навсякъде, но няма значение. И... как е да имаш сега четвърти сезон подкаст? Как се чувстваш в тази сфера? Ами, добре. На този етап, както си говорихме преди да почнем да записваме, странно ми е като не задавам аз въпросите. Нали? И не съм... Не трябва да мисля за всички неща, които се случват. Да. И да мисля човека, както аз знам, че го правя всичките си и да. Подобни неща. И си казвам, о боже, това как ще го едитвам после. Ще е супер тегаво. Но... Да, окей. По-интересният ми е сега четвъртия сезон, който потенциално всичките стискаме палци да се случи, да го записваме в Детройт и да е малко нещо малко повече от подкаст, да поеме функцията и на да стримваме на живо подкаста реално докато го записваме. И потенциално дори да позволим публиката, която на събитието да влезне и да ни слуша как си говорим с госта. Физически залата ще има ли хора? Да, реално събитието е физическо. Да. Просто искаме да има и хибриден елемент. Принципно винаги се стримват някакви лекции да. От самото събитие. Но добавя малко повече нюанс с подкаста и аз реално да интервюирам лектори или гости, на които така не ще са на сцената, но тотално различни неща от това, което те ще говорят и да го стримваме. И да. Много вълнуващо звучи. Но, ти да. Ще бъдеш в Детройт, значи. Ами, да, така изглежда. Често ли пътуваш към щатите или... Ами, за сега, заради предвид, че хедкуотъра е базиран в щатите и повечето събития са щатски и ми се налага да пътувам заради това. Но не е чак толкова често. Да. Два пъти в годината, три пъти максимум в годината. Това е добре, хем да го очакваш да е вълнуващо, хем да не ти дотяга джетлак, метлак и постоянно ти ще уротиш, отколкото и да е вълнуващо. Да, тегаво е. Да. Тегаво е. Да. Бях се говорил с един от спонсорите на подкаста, нали, които продаваха на американска компания. И беше такъв, пак трябва до Америка. И аз съм такъв, Да. Което е прекалено. И си не всяко прекалено нещо винаги е. Скоро някой ми беше казал, че е гледал епизод на подкаста и... Ей, ма човек, ти познаваш този човек, аз толкова му се кефа на този човек. И аз имам такива моменти с твоя подкаст. Сериозно ли? И той ми каза, аз... Толкова му се кефа и не знаех, че ти го познаваш, пък с теб се познаваме от години, аз да не знам, че ти се познаваш този човек. Да. Това ставаше въпрос между другото за Макс Бакалаян, само пак ще му дам кредит, защото е пич, понеже нали, да не говоря тук, този човек е човек. Аз съм такъв, брат, какво ми говориш? Но аз точно сега така се чувствам, Маги. Ти си говорила с Сет Годин и аз почнах да правя YouTube канал и подкаст до някъде заради него и други хора, които са ме... Знам.
Школа се татуирам и кара в други ден. Бе? Да. И то до някъде вдъхновено от това цялото нещо. Може да звучи супер тъпо, човек. Може да звучи супер тъпо. Но знам, че ти ще ме разбереш, понеже да. Дали, вижда се до някъде, че си с ръка в статус и да, да и много яко. Кръчо ръка. Да. Я ще ходя след 2 седмици за нещо ново да си добавя. Това не ме изненадва. Но да, много интересно. Да. Ами да рапъпваме този подкаст вече. Айде. Моси, ще се радвам да си говорим пак в бъдеще. В подкаста и извън него. Как да кажа? На хората ще кажа нещо, които са останали да слушат тук. Хора, надявам се, ако сте слушали до тук, просто надявам се и някой друг, аз не знам, защото съм на трето кафе или, но пак съм супер хайпнат човек. Толкова съм хайпнат, че не е истина. Надявам се да някой друг също да изпитва чувствата, които аз изпитвам, докато правя това подкаст и това съдържание. И ако се кефите хора, наистина, споделете, напишете коментар. Ако не искате да е публично, напишете го. Абе, пратете го на някой приятел, бе, дайте знак, че сте го слушали до края, понеже един мой приятел, нали, ми направи забележка. Руди, трябвало да съм много конкретен, нали, съм маркетинг специалист. Така, напишете коментар в YouTube. Ако не искате да е публично, го пратете на лично съобщение на приятел. В Spotify 5 звезди, в Apple Podcast 5 звезди, subscribe, камбанка, всичко възможно. Това е много важно за алгоритъма. И аз понякога гледам тъпоти. И на мен ми стана интересно да видя къде Тони Стораро, колко е плащал за клипове в интернет, защото в някои подкасти това се говори. Но смятам, че това беше много ценно съдържание. Благодаря ти много. Надявам се. Да, благодаря ти, че беше тук много. Аз ти благодаря. И мога да кажа да. За това, което ти каза преди малко за всичките, лайк, subscribe, да. Follow. Да. Дори да ти изпратя на тебе едно съобщение, аз съм го правила доста пъти. Да, да. Смятам, че също е... Понякога това ти оправя толкова много деня и толкова много допринася за човек, който създава и дава толкова много от себе си за да прави това, което може и иска да прави. Така че дори само това да направите хора, да пишете на ИЦ и да му кажете продължавай, мисля, че... Да. Това е. Да, благодаря за това. За щастие получавам много често. И, това е хубаво. Да, и осъзнах по едно време как се фокусирам над малкото негативни неща и тотално ги забравям тия. И понеже рових да намеря един негативен коментар, аз ти казах по-рано. И въобще не го намерих, но намерих 200 положителни. Свикам, братле, какво стана? Той след години много говори за това, между другото, за този феномен в книгите си, в блоговете, доста често. Да ни е жив и здрав, че можем да живеем в едни времена с него. Верно е това. Да, много се радвам за този експириенс, че ми го сподели. Много се радвам, че го записахме този подкаст. Имах усещането, че дори да се подготвя много в маркетинг или каквото идеи, и к евенти, и комуникации, на както и да ги разделяме нещата, ще отиде някъде, където не очаквах, и ето то се случи, беше страхотно. Затварям. Довиждане и до нови срещи. До скоро.